Добър вечер, уважаеми зрители. Вторник вечер, това е предаването Зона за поздрави. Аз съм Йов Ковричев. Тази вечер, знаете, нашата рубрика Звезден гост от 19 до 20 часа. Тук при мен, на жълтото диванче, колега, покажете ако обичате, точно тук до мен, на педя разстояние ще стои една ослепителна жена, която е изключителен професионалист. Жената, която няма абсолютно никакви проблеми по границите, защото е изпяла химна на всички митничари. Колеги, сещате ли се коя е тази песен? Митничарю, митничарю, господине и другарю. Скъпи приятели, озря момента да ви представя и тази ослепителна дама, която ще бъде тук при мен. В рубриката Звезден гост за мен е чест да посрещна очарователната, много пробивна и винаги иновативна Лия. Заповядай, много ти благодаря. Изключително много ви е приятно. Здравейте, здравейте на всички. Заповядай, настанявай се удобно, чувствай се като у дома си. Чувствам се. Чувстваш се, защото пак... си дошла много преди мен в NTV. Това щях да кажа, да, в RM Music, защото наистина съм, да не кажа голяма дума, ма една от първите пет, която е тук, така че се чувствам много като вкъщи. Уютно ли ти е? Много, да, добре ми е. Колко години не си идвал? Ами, честно казано, като изпълнител над 30 години може би не съм била, но иначе за кратки интервюта като това. Спомня се, че направихме едно прекрасно интервю преди 25-то издание на Пирин Фолк, така че тогава ви гостувах, след това за 300-то издание. Аз съм по кръгли годишнини, 25-30. На 30 също. Добре, да. Понеже имам много въпроси към теб от наши да. Зрители. Интересът към теб е много голям, няма да губя време и искам да ти, да ти кажа, искам да се чувстваш много готино, спокойно, приятелски и се надявам наистина да се чувстваш много добре. Един час ще излети, повярвай ми. Сигурна ти съм. Ти ми каза, че си гледала вече Звезден гост. Гледах няколко ваши издания, беше ми любопитно. Кажи ми какво ти направи впечатление като дама, изпълнител, която вече толкова години стартирала си преди много време. Годините са се променили. Какво ти направи впечатление сега? Ами направи ми впечатление, че това е поздравление за вас. Подбирате качествени хора, с които да разговаряте, което е много важно за успеха на едно предаване. Хора, които вашите почитатели и публика искат да видят, да чуят и да споделят някои неща с тях, което е много, много приятно. Не избирате само топ актуални хора за момента. Срещате ги с хора от нашето малко по-далечно време, но пък хора, с които може да си кажете страшно много неща и могат да се чуят много интересни песни, разбира се. Затова аз бързам да си кажем с теб много интересни неща и още веднъж добре дошла. Благодаря. В едно от интервюта си казваш, че не си мечтала да бъдеш певица. Ами, това не е било мечта моя, наистина, но... Как се случи всичко тогава? Но пак, значи Господ си има някаква мисия, нещо, с което се ражда всеки един човек. Това съм абсолютно убедена с всяка една изминала година. Музиката е била непрекъснато около мен. От малко, от много малка, всички са ми казвали изпей нещо. Аз съм израснала с народна музика вкъщи. Моите родители пеят прекрасни македонски песни. Така че моята закалка е от самото начало, от семейството. След това в детската градина, в училище, повечето от моите приятели и съученици казваха стихотворения. Аз винаги бях с някоя песен, защото явно ми се е получавало. Явно ми се е получавало. И неусетно в средното училище имах един много сериозен старт музикален. Завърших икономическия техникум в Благоевград. Там имахме страхотен хор и ансамбъл, който беше под егидата на ансамбъл Пирин. Нашия корепетитор, господин Александър Миращиски, беше изключително компетентен, изключително горящ в работата си човек. И от първата... В интерес на истината, казвам не случайно, защото тогава нямахме избор. Ама пее ми се, ще отида да пея. Не ми се пее, няма да отида да пея. Спомням си до ден днешен как минаваха през всички паралелки на новопристигналите ученици, преслушваха ги музикално и преценяваха кой е с музикални данни и кой не е. И аз попаднах веднага в този хор и след два или три месеца общи песни и разпяване станах солистка на хора. И така започна моето най-бурно музикално развитие.
аз явно той е видял капацитет в мене като изпълнител. Всеки божи ден съм ходила на разпяване минимум по час, час и половина и след това започваше активното пеене на големите страхотни акапелни народни песни, в които ти трябва слух, трябва ти ритъм, трябва ти дробове, за да ги изпееш. Така че, може би, това е времето, в което аз най-много съм работила и съм пяла като певица. А спомняш ли си първите трепети от вече, така да се каже, професионалната ти кариера? Как се случи всичко? И след като не си мечтала, след хоровете, изобщо мисълта ти била ли е насочена към професионалната сцена, към това? Вече събудило ли се е това усещане? Още не. Още не. Сега ще кажа, че след като завърших икономическия техникум, първата година кандидатствах, не ме приеха. Тогава имаше правило, че трябва да работиш 8 месеца, за да имаш право да се явиш на изпити в следващата година. И аз започнах да работя в радио Благоевград. Като? В националния, като машинописка и стенографка. Аз завърших това в икономическия техникум. Много интересно, между другото, това го чувам за първи път, че да. Си работил в радио Благоевград. Да, и там моята работа беше да приемам новините, които пристигаха от всякъде, да ги стенографирам или да ги приема веднага на машина, за да може да се казват в радиото. Но се оказа, че в радио Благоевград имат фантастичен акапелен хор. И аз след моя стаж, страхотен 3 години в икономическия техникум, без да искам, попаднах отново в хора на радио Благоевград. Ти веднага намери възможност да се... Някак си не знам как се получиха нещата, но там момичетата бяха доста по-възрастни, аз бях току-що завършила едно младо същество, което ми беше малко странно да пея тая музика в тая компания. Това беше времето, в което настъпваха първите сръбски, македонски, гръцки песни и започнаха да се пеят в нашите заведения. И аз пея народна автентична музика, съответно гласа ми е с такъв начин на пеене. И като почна да пея нещо по-различно от народно пеене, звучах сигурно много странно. Първите ми изпълнения сигурно са били много странни, но постепенно тогава се зароди моя интерес към малко по-различната музика. Тоест, там е любовта, там е корена, македонската музика, защото там съм тръгнала без да го усетя, но изведнъж чух, че има и нещо по-различно около мен, което ми хареса, допадна ми. Голям сблъсък с моите родители, защото започнахме да пееме с една моя състуденка, те имаха оркестър с нейни братовчери, ние репетирахме в мазето, пеехме Лепа Брена, Драгана Миркович, така нататък, и се развихряхме, искахме да пеем такава музика, а мама и тата казват, как може, ти не си родена за такова нещо, ти трябва. И се получи един сблъсък на интереси и на мнения, но нетипично за моята зодия, тогава отстоях на моето си. Казах, че някакси може би наистина много ми харесваше да пея такава музика. И това бяха моите първи стъпки. И моята по-различна любов от народната музика. Но на истинска голяма сцена да. Се случи много-много отдавна, преди 30 години, хора на радио Благоевград трябваше да свири и да прави бек-вокалите на първия фестивал Пирин Фолк в Сандански. И аз пак случайно попаднах на тази голяма сцена. Там за първи път са ме видяли Виктор и Ненчо Касъмови и след, може би, не знам, седмица-две след като фестивала свърши, по не знам какви пътища, може би пак свързани чрез радиото, успяха да ме открият. Тогава нямаше мобилни телефони и аз бях много изненадана, когато двама господа в лицето на Виктор и на Ненчо ме откриват в Благоевград и казват, ние искаме да стартираме първата музикална професионална компания в България и идваме при вас с идеята да ви предложим договор. Как се почувства тогава? Изненадана... Защото ти вече си започнала да се ориентираш към този жанр. Да, така е. Попитах какъв стил музика ще се пее в тази... Те бяха първите, т.е. ние направихме, въведахме стилистиката на новото пеене, така наречения тогавашен
поп-фолк стартирахме. И той каза, един от двамата, вече не си спомням кой, каквото ти хареса. Ще пееш народна музика, ще пееш ненародна музика, ще пееш авторски песни, каквото заедно ще го направим. Може би и те самите не бяха ориентирани все още какво ще се случи. Спомням си, че Таня Костова, Георги Гоцев, Иван Гоцев, аз и Сашка Васева. Това сме първите пет, с които Виктор и Ненчо подписаха договор преди 30 години. Първата звездна петица, както се казва. Да, като трима от изпълнителите бяха типично народни изпълнители, до ден днешен те са фантастични колеги, които пеят прекрасно македонска музика. Постепенно, не знам, може би след първите години те издадаха, може би с Сара, македонски песни, а ние с Сашка направихме първите опити за вече по-различна музика. А добре ли, поддържаш ли отношения с тези изпълнители, създадохте ли приятелства? Това са хора от зората на тази музика и вие всъщност основополагате, защото след вас идват много други. И нещо друго ми е много интересно. Как гледаш сега на съвременния поп-фолк, тъй като ти си много години на сцената, минала си много дълъг път. Така, и да. Интересно ми е, какъв е твоя професионален поглед в момента на това, което се случва на музикалната сцена. Но първо да започнем оттам, дали все още поддържаш отношения. Поддържам връзка с някои от хората. Ама разбира се, до ден днешен страшно много харесвам да контактувам с мои колежки от по-далечно минало. И от сегашни обаче, аз не много често, но се срещаме и с по-млади изпълнителки, които страшно много харесвам. Трябва да сме искрени и да кажем, че по-фолка израсна много и сега в момента имаме фантастични изпълнители, които пеят невероятно красива музика. За съжаление, все още каверите като че ли преобладават, но имаме опити на прекрасни песни, които са авторски и които създават своя път, свои хитове с една много-много интересна музика. Прекрасни гласове, аз съм впечатлена, не съм изненадана, защото България има страхотни таланти. Та с кой се чуваш? С кой поддържаш отношение? Кой да започна? Нелина, виждаме се, пиеме кафе. Софи Маринова, виждаме се, пиеме кафе. Десислава, Джина Стоева, Сани по-рядко, но от време на време. Ина, за съжаление, по-рядко. Споменавам тези имена, защото това бяха певици, които работеха в Ара. А иначе с други колежки, Еми Стамбулова, Преслава, Галена на участие, но тя е една фантастичен работохолик, на който и се възхищавам. Така че Тони Стораро, Фики, хора, тоест, с които... Тоест да приемам, че ти поддържаш едни прекрасни отношения. Абсолютно, да. И които са прераснали в приятелство. Радвам им се на тях, защото повечето от тях работят усилено до ден днешен, не са такива като мен, които направих една огромна пауза. Да, за тази пауза ще поговорим след малко. Продължаваме с въпросите, тъй като те са много. Не знам дали ще ми стигне времето. За това ще трябва да сме много организирани. Добре. Какво те вдъхновява в личен и в професионален план? Какво ме вдъхновява в личен? Много обичам хармонията около мене и когато всичко е наред вкъщи с моите любими хора, тогава имам хъс да творя. Ако нещо има притеснително, някой не е точно наред или нещо има недобре, тогава аз нямам желание да творя, защото аз съм типичен представител на зодия Рак. Трябва дума ми да е прекрасно, спокойно, за да мога да изляза от черупката си и да направя нещо красиво. Така че всичко, когато е наред вкъщи, тогава ми се получават нещата извън дома. Обичаш ли домашния уют? Много. Много? Много. Много. Аз мога да си стоя вкъщи дни наред, да си правя дома всеки път различен. Мъжа ми казва, как може ти през 3 месеца да правиш някакъв ремонт в нашия дом? Ако можеш и концертите, цялата публика да се събира у вас. Нещо много важно трябва да кажа на нашите зрители, тъй като още не съм стигнал до въпросите на зрителите, все още аз любопитствам. Да. Лия ни е оставила подаръци, които ще бъдат за вас. Колеги, чакайте, кривогледи станахме тук, дайте кубичета срещу мене. Лия прави подарък. Тези три диска, нейния прекрасен албум, който ще отиде
Къде ще отиде? При някой от нашите зрители. Но при кой точно? Казах, в последствие, като свърши предаването, да се изберат някои много интересни въпроси на мои почитатели, които са се обадили, и с огромно удоволствие да стигнат до тях. Защото за да се обадят и да зададат нещо толкова интересно за мен, значи наистина заслужават да чуят последните неща, които съм записала. И ти също го заслужаваш. Да, всъщност може, колеги, да го направим на лотариен принцип. Така ще бъде. Добре, разбрах ви, благодаря ви. Продължавам с въпросите на зрителите, тъй като те много обичат да чуват отговорите от нашите гости. Страхотна певица си казва Ивалина Миладинова, която много се възхищава. Какво се случи с кариерата ти? Планираш ли да се завърнеш ударно? Ах, че хубав въпрос. Ударно, много ми хареса. Познавайки себе си, Евелина, ударно, може би не е точно нещото, което мен ме олицетворява и описва, но много ми се иска да изпея още много красиви неща. Много ми се иска. Събрала съм енергия и любов и се надявам, че ще ви изненадвам от тук нататък още дълго време. Продължавам отново с въпрос на Ивалина. Каква или е извън сцената в реалния живот? Казахме, че обичаш дома си, обичаш уюта, прекрасна, цъфтяща. Ти направи всъщност един твой празник, едно много голямо събитие преди около 2 години, да. Мисля, че. Хайде, няма да споменаваме. На юбилея ти всъщност. Точно така. И тогава присъстваха много твои колеги, приятели, и беше много грандиозно. Как реши? Заради кръглата годишнина ли? Ами точно така. Решихме, първо бяхме в едно пандемично време преди 2 години. В интерес на истината, аз съм родена на 12 юли, а ние направихме нашото парти август месец, защото точно юли месец бяхме затворени за пореден път. Но не се отказахме. Много интересно е при нас, че ние вкъщи, мъжа ми има сестра, а нейният мъж всъщност е също бивш изпълнител, казва се Мути, и той е роден на същата дата като мене, на същата година като мене, така че ние имахме двоен юбилей и решихме, че трябва да го направим малко по-грандиозно, да съберем много приятели, а много добре ни се получи, защото всички хора, които бяхме поканили, бяха жадни да излязат от вкъщи, да се срещнат с хора, а пък ние се събрахме там с толкова много колеги от бранша, че беше... Ние гледахме сторите и видеа, така че не се притеснявай, запознати сме. Един много готин въпрос. С Кондио бяхте емблематичен на дует. Поддържате ли връзка и какво се случва с него? Мислите ли отново да направите заедно парче? Искам да ти кажа, че песента ви дуетната, ние продължаваме до ден днешен да я въртим, и това е една прекрасна любовна песен, която се поръчва от нашите зрители. Обич за двама. Може би няма вечер, в която да не е поръчвана и ние да не я пускаме. И тази песен няма клип до ден днешен. Като казах Кондио, между другото, нека да погледнем монитора, на въпроса ще отговорим след малко. Колеги, аз съм с оръдието на труда, за да мога да изненадам Лия. Усилил съм го, така че, колеги, вие може да действате. Здравей, Лие! Радвам се да те видя за пореден път в ефира на FanTV. За мен ти си един невероятен приятел и колега. Имам невероятни спомени от времето, когато създаваме нашия общ албум. Може ли да разкажеш кой е бил най-интересният миг от нашата съвместна дейност? Пожелавам ти да си останеш все така чаровна и нека усмивката да не слиза от твоето лице. Само, колеги, тук да спра, за да не става микрофония. Кондио с усмивка прие тази наша молба, да те изненадаме. Много приятно, много приятно. Радвам се, че видях усмивката на лицето и това беше и идеята. С какви спомени си от създаването на този дует, от запознанството с Кондио? Чувате ли се? За съжаление не се чуваме. Преди 2 години или 1 година, не си спомням, ни събра шоуто на Рачков, тогава ни поканиха и не се бяхме виждали от страшно дълго време. Той беше репетирал преди мен, точно както записахме тази песен преди много години, така се събрахме на шоуто на Рачков. Той си я беше изрепетирал и ние се събрахме по време на снимките да изпеем на живо. Така се случи и с тази песен.
Аз искам да благодаря на Ара аудио-видео и на Кондю, че в момента, в който ние записахме тази красива песен, тя беше първата и стана хит. После записахме страшно много други песни, които не успяха да стигнат капацитета на Обич за двама. Ние записахме по-отделно песните. Кондю беше във върха на апогея си, във върха на славата си. Той беше най-популярният изпълнител. Имаше участие почти всяка вечер. Беше наистина изключително, изключително популярен. И бях приятно изненадана, че предложиха точно на мен да изпея дуетна песен с него. Песента е много красива, изключително красива. А аз като я чух, тя си казах, това е моята песен. Аз имам афинитет към сръбската музика и много ми хареса, много ми допадна. Записахме отделно, а нещо интересно, аз съм го разказвала и друг път, ще го кажа пак, че когато Кондю е чул изпълнението на песента, когато вече песента е била почти готова, е бил много чуден и е казал, абе, тая българка много хубаво изпява песента. Добре, бе, вие познавахте ли се преди до това? До този момент, на здраве и здрасти, не сме имали някакви лични контакти, смисъл, били сме в една фирма. Той ли е предпочел ти да си неговата дуета, половинка или от продуцент? Може би е било решение на продуцентите, защото са виждали някакъв потенциал в мен, но до този момент аз не съм била толкова популярна, колкото би им се искало да бъдат на тях и на мен съответно. Така че след този коментар той е влязал и още веднъж си изпял неговата партия, защото е решил, че може да изпее по-хубаво. Надявам се, че ти е станало смешно, като го споделям това нещо. Наистина беше, за мен беше много приятно да го чуя, защото беше голям капацитет и сега си и страшно много те уважавам. Кондю е страхотен работохолик. На него може да се разчита винаги на 100%. Когато сме ходили, впоследствие имахме много участия заедно. Той е човека, който ако малко кажа, че имам някакво неразположение, не се чувствам добре, той е в състояние да изкара цялата вечер, аз да се появя да изпея 5 песни, останалото да поеме той. Никога не се е щадял и винаги съм могла да разчитам на него, за което ти благодаря. Мисля, че е много удобен момент след предаването да се чуете. Продължавам с блиц интервю, тъй като изглежда с теб, да. Може да продължим и до полунощ, но искам да отговорим на въпросите на нашите зрители. Продължавам с въпрос на Ивалина. Какво не искаш да знаят хората за теб? Нямам нещо, което ме притеснява в моя живот до момента, така че всичко, което е трябвало да стане достояние на хората около мен, се знае. Стефан Недялков изказва колко си незаменима, велика, очарователна, прекрасна професионалист. Ще има ли песни като Дяволски чаровник и Мечтаният любовник? Ех, че... Ами, надявам се да изпея нещо подобно. Надявам се да направя още красиви неща. Казах преди малко, събрала съм енергия. Записах цял албум с авторски песни, които са много лирични, много красиви, но явно хората искат да чуят от мене и малко по-динамични песни. Така че в близко бъдеще това е едно от нещата, за които съм се замислила да направя. А смяташ ли, че тези песни като Митничарио, като Дяволски чаровник имат място и своя живот към днешна дата? Ами, очудвам се, но е така. Не случайно казах, че аз съм се оттеглила от професионалната сцена от 25 години, но дъщеря ми е на 15 години. От време на време, като отидат на някои купони партии, всеки път ми пуска клипчета да кажа, бе, мамо, толкова отдавна не си била на сцена и въпреки всичко пуснаха Митничарио или пуснаха Дяволски чаровник или Жадува на любов. И аз се изненадвам приятно, че не само във вашия ефир, но и в дискотеките все още някои от тези мои песни живеят свой живот, което според мен тези песни никога няма да умрат. Продължаваме с въпросите. Да очакваме ли нова балада? Ох, направих страшно много балади досега, но ако е нещо много, много, много красиво, защо не? Очакваме ли голям концерт от Лия, за да ни зарадва и да събере цялата си фенска маса на едно място? Много искам. Приятели, много искам. Два пъти запазвам дата.
точно когато беше готов баладишния ми албум, и два пъти ни затварят и не се случиха нещата, и си казах, явно така трябва, и се отказах. А след всичките тези въпроси, може би не трябва да се отказвам. Може би трябва да направя нещо, което... Мисля, че 2023-та трябва да е твоята година. Точно така. След като два пъти нещата не се случват, точно сега е момента. Те ще има ли дует с някой изпълнител, било то български или чуждестранен? А оказа се, че на мене ми се получават дуетите. Поне с Кондиони се получаваха много добре нещата. Замислила съм се няколко пъти, така че нищо чудно. Кога излиза фолклорният албум на Лия? Нямам търпение. Аз с това започнах, така че време е и това нещо да го развия. Имам записани 8 фантастични народни македонски песни. Толкова съм горда с тях, защото са много красиви, с много различен ритъм, с прекрасни текстове, и една от тези песни, две всъщност от тези песни изпях на последното издание на Пирен Фолк, така че можете да си представите какво съм подготвила в македонския си албум. Нямам търпение да го споделя. Тази година ли ще бъде? Искрено се надявам да успея. Щом имаш вече и толкова подготвени песни, ми значи очакваме голям концерт. И Ако не на балади, поне на македонски песни. Точно така. Динко ни пита, би ли качила старите си клипове в по-добро качество, за да можем да им се радваме? Ами тук трябва да попитаме Виктор и Ненчо. Ако те имат по-добро качество на моите клипове и могат да го предоставят, с най-голямо удоволствие и аз бих ги гледала. Можеш ли да запееш някоя от твоите песни, тъй като много ги харесвам, Валя ни пита, или някоя фолклорна песен, защото гласът ти е уникален? Ах, че хубаво. Добре, нека това, ако искаш, спечели малко време, така помисли да си. Да си помисля какво точно да изпея. Аз така съм ли? Готова. Македонска песен мога да изпея по всяко време. Ще изпея една много стара македонска песен, която съм чувала от моите родители. Малко от нея, разбира се. Любима в моето семейство. Тя звучи така. Кога падна над пирина, ранен я не сандански, долете я три сокола и на я не зборуват. Айде, Яне, с нас да дойдеш, ние лек ке найдеме. И така нататък, и така нататък. Браво. Тежка македонска песен. Много ти благодаря. Тъй като не е много удачно да те помоля да изпееш Митничаро след тази прекрасна песен, моля те запази я за финал, тъй като предполагам голяма част от твоите почитатели искат да я чуят. Какво мислиш за новите изпълнители? Харесва ли ти начина, по който те работят, и могат ли да подобрят нещо от погледнато от твоя професионален поглед? Много ги харесвам. Има прекрасни изпълнители, на които им се възхищавам, на професионализма, на начина, по който избират песните и видеоклиповете си. Моля те, спомени ми някои от тях, веднага, на които са ти направили впечатление. Галена за мен е... работохолик, който знае какво иска, знае как да го направи. Радва ми се. Поздравявам я. Меди, едно младо име, което обаче прави много красива музика и я показва по един много интелигентен начин, на който на мен лично много ми допада. Въобще няма да споменавам класиците от време оно на Софи, която има толкова дълга кариера, Глория, която има уникална кариера, Десислава, която направи фантастична балада преди няколко дни. Да, поздравявам ти я, обичам балади. Така че радвам им се и се възхищавам, че в този бранш има толкова талантливи, можещи хора и го правят по възможно най-добрия начин. Поздравления! И след като споменахме толкова хитови имена, моля те да ми изпееш малко от Митничар. Айде, една малка част просто. От Стамбул за магазина, микробус с тока возя, митницата как да мина, как се вайкам, как се кося. И ти според мен минаваш всички граници без абсолютно никакви проблеми. Разкажи ми, моля, имаш ли някакви интересни случки, такива забавни през дългата ти кариера, които помниш до ден днешен? Било то от пътуване, от видео, от среща с твои почитатели?
Нещо, което така ти е останало отпечатък, защото аз примерно от предаването мога да разкажа много неща. Да. И така нещо, което наистина ти е останало ами с времето. Аз, честно казано, трябва може би да се подготвя специално за такъв тип въпроси предварително, защото със сигурност има неща, които са много интересни, които са се случили. За мен е незабравими ще останат големите турнета, които правихме в началото, когато вече имахме един много сериозен брой изпълнители, обикаляхме цяла България и правихме страхотни концерти. Тогава пътувахме всички в общи автобуси, спяхме в хотелите заедно след концертите. Беше невероятна еуфория и емоция. Ние редовно спяхме заедно с Софи Маринова и там имахме, Боже Господи, такива невероятни изпълнения и спомени с нея. Но скоро, съвсем скоро, последния път, когато се видяхме с Виктор Касъмов, може би на някои от интервютата, които бях тук, той ми спомена, че някъде след време, когато е бил и казал в какво инфарктно състояние съм била поставила някакъв собственик на заведение, в което е трябвало да отида на участие. Съответно съм закъсняла много дълго време. Той ме е защитил и е казал, че съм била на концерт и просто пътувам. Но от такъв тип неща имахме много, защото имахме много концерти, имахме по 2-3 участия. Частия на вечер и понякога ни се случваше да закъснем и с това бях не чак толкова се хваля, но ми се е случвало да закъснявам много пъти и да поставям хората в много странно състояние, докато се появя. Но винаги съм се появявала. Добре, насочвам те към последния им въпрос и то е за Пирин фолк и тази магия. Спомените ти, усещането ти за сцената и специален гост беше на 30-то юбилейно издание. Какво ти носи като зареждане, като емоция, като усещане? Ами, ние с него започнахме и с него свършваме. Точно така, тази да. Вечер и аз съм много щастлива. Пирин фолк, музиката ни, народната музика и специално македонската, защото аз съм родена в този край на България, съм закърмена. Това е моя корен. Това е моето семейство. Това съм аз. Не знам дали съм го казвала друг път, но когато вляза да запиша македонска песен, нещата ми се получават толкова лесно, толкова бързо. Буквално 2-3 изпявания нямам нужда да повтарям повече песента. Тоест, тя е вътре в мен и излиза много лесно от мен. Казвам много красиви неща с македонската народна песен. Така че за мен Пирин фолк е една любов. Голяма любов. Ние започнахме с него. С тази любов. И се надявам нашето сътрудничество да продължи, защото искрено се надявам, че има какво да дам там още много. Имаш още много какво да дадеш на музикалната сцена. Твоите пожелания към всички твои фени, фенове, към всички българи, към цялата фенска маса, която ни гледа. Да ви се извиня, че не можахме да отговориме на страшно много Лия, въпроси. Лия, пак ще трябва да идваш. Предупреди ги, че говоря много, да ме спират. Те не ме послушаха. Опитах се. Така, наистина че направих опит. Ще имаме, надявам се, че ще имаме възможност да се видим пак и да мога да отговоря на всички ваши въпроси. Пожелавам ви да бъдете много щастливи, да слушате красива музика, която да ви носи страхотен заряд и любов и да се чувствате щастливи. Да живеете живота си леко, като песен. Обичам ви. И понеже ни остави и подаръци, колеги, за 3 албума, доколко лият от 1 до 15 трябват ми 3 числа. 7, 15. Да. Другото вие го изберете. 7 и 15 са моите. Имаме обявена линия. Бинг. Много ти благодаря за това гостуване. За мен беше чест и пожелавам здраве, щастие, много късмет и много любов благодаря на теб и на цялото ти семейство. И да бъдеш още по-продуктивна, защото, както виждаш, всички тези въпроси са насочени към теб и хората наистина искат да се радват. За мен беше удоволствие. Благодаря и ние ти благодарим и се надяваме много скоро да се видим, тъй като имам още какво да попитам.